Първо искам да ви кажа, че съм много щастлив за това, че съм в Албена. Мога да кажа съвсем отговорно, че като министър на туризма аз съм в конфликт на интереса, когато съм в Албена, защото в моя вече не кратък живот Албена заема много емоционално място и тук се чувствам изключително специален. Затова благодаря на господин Краси Станев, с който от години се познаваме и наистина, извинявайте, Албена представлява сериозно място в сърцето ми. Имам написана реч, но няма да я чета. Още повече има такива послания към медиите, които езика ми няма да се обърне да ги кажа като човек, който 30 години работи в медиите. За смисъла на тази конференция, за смисъла на тази среща, за инициативата, която господин Вълчев вече от пета година, нали така, пети път по-скоро инициира, това е нещо много смислено и е есенциално важно за туризма. Туризма е продукт, който се базира на сергията на емоциите. В това отношение той е много чувствителен, този бизнес, именно към посланията, които излизат през медиите и през всички социални мрежи, разбира се, и е много чувствителен към това. Така че приветствам такъв тип разговор и такъв тип разсъждение и това е нещо много, много специално и важно, на което ще обърна специално внимание след малко, но за да ви кажа колко е интересна за мен тази среща. По пътя, когато пътувах от София насам, слушах, разбира се, Радио Хоризонт и имаше такъв предизборен диспут, организиран, разбира се, от Българско национално радио. Господин Митев е тук, в масата. В този диспут един от гостите силно апелираше на това, че БТА трябва да се закрие. Съответно господин Вълчев, който седи до мене. Така че медиите, това е едно много специално място, в което можем да седим на една маса, но всъщност да искаме да се закриваме взаимно и така нататък. Разбира се, това беше някакъв опит за шега, която виждам, че не се възприема много добре. Ще мина тогава по-конкретно и по-концентрирано към това, което искам да кажа. Може да бъде само шега, не закриване. Да. Значи, в времето, в което съм на позицията министър на министър на туризма на Република България, в служебния кабинет, както често пъти казвам, с основна задача провеждането и организирането на честни избори. Задачите, които имах пред себе си, не бяха малко и бяха много конкретни. Една от тези задачи е как стои туризма като сектор в медиите. Както вече казах, чувствителността на туризма в публичното пространство, посланията, които излизат, е много силна. Няма да се връщам, говорили сме го много с всички в частни разговори с вас, а и публично. Тези послания, които миналата година се случваха около като функция от войната, а и съответно квалифицирани като хибридни атаки, включително заради последствията от тази война, която е от агресията на Русия в Украина, и тези новини, които излизаха, които сами по себе си представляват журналистически интерес и лесно се превръщат в журналистически сензации. Извинявайте. Като, например, евентуалните последствия за радиоактивно заразяване от централата в Каховка, парчета от мини, от дронове и водни мини, които стигаха до тук, са новини, които сами по себе си влачат след себе си многодневен интерес, защото са различни и защото от журналистическа гледна точка са любопитни. Няма да казвам старото правило, че добрата новина е лошата новина. Това е пределно ясно вече за всички, но това са новини, които от журналистическа гледна точка са любопитни, интересни, зрителите им обръщат внимание, но туризма страда ужасно много от това нещо. Туристите са много чувствителни към такъв тип новини. И сега тук е нашия диалог с медиите. Аз съм последният човек, както казах, по-скоро ще си прехапа език, отколкото да казвам какво медиите да говорят за когото и за каквото да е било, в конкретния случай за туризма.
медиите трябва да имат своята свобода, сами да определят дневния си ред. Аз само едно послание ще кажа към медиите. Моля, отразявайте проблемите, но не ги създавайте. Смятам, че така е най-честно. Но големите туристи, както казват, в големите туристически държави, дори и прогнозата за времето винаги е добра. Винаги времето е слънчево. Тоест, това е едно послание, което е, разбира се, много елегантно по отношение на ролята и значението на медиите в нашия сектор и по отношение на дейността на, въобще, на създаването и упражняването на туристическия продукт в България. Когато говорим за конкретни послания, преди всичко, наистина, би било много добре да го оставим на съзнанието на медиите, тази отговорност да знаят и да мислят за това, че допринасяйки за едно добро стоене на туристическия продукт в медийното пространство, допринася до развитието на нашата страна. Нека да не бъдат силни тези думи, нека да бъдат наистина ясно послание и смятам, че медиите могат да оценят значението и смисъла на това, което казвам. Когато говорим за конкретни послания, наистина всички тези заглавия или логотипи, които господин Вълчев каза преди малко, и без рестрикции, и повече на същата сцена, тук си желан, това са наистина ключове, които, пак казвам, като човек, който 30 години с креатив съм се занимавал и оценявам много високо. Сега в момента не мисля, че моята работа е именно такъв креатив да създам. По-скоро говорим за средата и за посланията. Смятам, че всички тези неща са много верни за нашия туристически продукт. Тук си желан е нещо, което е много силно като послание. И с оглед на... и да нямаше такива размирици в испанското... островите, значи Балеарските острови, дори да нямаше такива стачки, защото може би туристите наистина са... често пъти имат доста екстравагантно, дори често пъти скандално поведение, но те преди всичко са наши гости, а ние се славиме като народ, който е гостоприемен и вярвам, че това е дълбоко в генетичния ни материал. Та мисълта ни е, че тук си желан е едно наистина много хубаво послание, през което могат много новини да минават през тази призма. По-скоро не бих препоръчал конкретен, хареса ми и другото, което е за негорещо, топлоно негорещо, също има много хубаво послание, така че не бих се фокусирал в това да дам конкретен вариант. По-скоро бих ви казал, като министър от 2 месеца, кое е нещо, което ми направи най-силно впечатление, когато влезнах в министерството. По отношение на работодателите, разбира се, това е проблема с работната ръка, но по отношение на туристите, това, от което най-силно се вълнуват. Това, което най-силно ги вълнува, това е чистотата на водата. И ви го казвам от място, курорта Албена, в което има 3 сини флага, знаеме значението на тази категория, и от място, в което, поправете ме ако греша, миналата година не е имало нито един случай на удавяне. Какво искам да кажа? Чистотата, морето, чистотата на водата за мен е ключов въпрос и е нещо много, много важно от гледна точка на летния туристически сезон, като послание и за българските туристи, и за чуждестранните туристи. Нещо, което е много важен аспект на целия ни туристически продукт. Като цяло, морето в Черно море, водата в Черно море, ние знаем, едно наше голямо предимство е по-ниската соленост. Всички сме били навсякъде, и по морето, и по океани, и по най-хубавите места. Солеността е нещо, което е... ниската соленост на Черно море е голямо предимство. Тази обаче по-ниска соленост пък съответно и създава проблема с този планктон и с усещането за по-мътна вода, не толкова кристално бистра, както е океанската или по тези красиви лазурни морета с по-висока соленост. Но мътната вода не означава мръсна вода. Много ясно трябва да диференцираме, когато казваме какво значи чиста вода.
аз самия, дори вчера имах дълъг разговор в сутрешния влог на BTV, и понеже се ангажирах лично и казах, аз го заявявам тук като министъра на туризма на Република България, водата ни е чиста и носи отговорност за това, което казвам. За да го кажа това нещо, не говоря наивности, вие сте професионалисти, вие най-добре знаете смисъла на тези послания и на тези, бих казал, позивни ключове, но какво значи трябва масовия зрител, масовия турист трябва да значи какво значи чиста вода, от какво е чиста и да не се бърка това с колко е бистра или колко е мътна, едно. Второ, когато свърши предаването, самите колеги журналисти ми казаха, абе не се ангажирай с толкова тежки послания, защото все пак знаеш майките, дето миналата година децата им ротавирус, решириха коли, не дей така, не е добре за тебе. Тоест, за да ги кажа тези неща, имах сериозни разговори с министъра на околната среда и водите Петър Димитров, който е много голям, как да кажа, наш съюзник в това нещо, защото той така с религиозна последователност говори за това и се разбрахме в следващата седмица, тук във Варна, на 6-ти, определили сме деня, на 6 юни, ще направим една такава демонстрация. Поканихме и доктор Кондева, защото Министерството на здравеопазването също има отношение към всички тези регулаторни органи, които отговарят за чистотата въобще по Черноморието, да направим една такава публична проява, с която да заложим авторитетите си по отношение на това колко е по отношение на чистотата на водата, по отношение на чистотата на морето. Така че аз за себе си различавам това послание и този въпрос като от една голяма, от голямо значение. Но вие сте хората, които може би по-добре от мене ще кажете кой е най-големия приоритет и в каква посока трябва да бъдат посланията. Не мога да кажа какъв трябва да бъде слогана и как трябва да го формулираме като послание. Имахме, разбира се, преди тази конференция разговор с господин Вълчев, разсъждавахме по темата. Той каза, което го споделям, абсолютно трябва да внимаваме и в това как правиме тези послания. Да не стане малко усещането, че гузен, негоден бяга или нещо от този сорт, което също има своята. Това е въпрос на мярка вече. По какъв начин ще бъде комуникирано от това. Но за мен е основният въпрос, който е свързан с този туристически продукт, с нашия летен туристически сезон. Уморих се даже да го повтарям това нещо, че това представлява 70% от туризма на България. Летния туристически сезон и голямото значение за нашата икономика, този летен туристически сезон с всички трудности, които има по-късия ни сезон, въздушната ни свързаност, вътрешната ни инфраструктура, качеството на продукта, липсата на работна ръка. Дълбоко вярвам, след всички тези срещи, които проведох, и най-вече с бизнеса, с хората, които създават този продукт, разбира се и с институциите, говоря за местната власт, говоря с държавната власт, с фокуса на всички хора в това, ние да създаваме добър туристически национален продукт и да се бориме, това е второто ми послание, да се бориме срещу някои вече наложили се в съзнанието ни дълбоко вкоренени клишета, които са продукт, разбира се, на този сложен преход, който нашето общество изживя. И които имат основания, разбира се, но с развиването на този туристически продукт, с инвестициите, които се правят в туризма в България, тези неща наистина трябва остават на заден план и ние трябва да се борим с послания като българското Черноморие е бетонирано. В България идват само най-ниско квалифицираните, не квалифицирани, а най-ниско качествените туристи. В България идват за да се напиват на безработни. Всичко това са послания, които дълбоко вредят на нашия туристически продукт, дълбоко вредят на всички частни инвеститори, и национални, и международни, които от години инвестират в този продукт, за да докарат по-качествени туристи, за да дигнат нивото на туризма, защото нашите природни дадености наистина си ги бива и ние това нещо трябва да намираме начин да правим това послание. И сега ще се върна, макар че може би това не е най-тренди, но за мен е много тренди,
като човек, който толкова години занимавам с и създаване на креатив, за добре забравеното старо, че модното е добре забравеното старо. Нека да се върнем 80-те години. Времето на Балкан Турист. България правеше великолепен туристически продукт. Това е същото море. Това е същите пясъци. Това са същото слънце. Нека да оставим на страна климатичните промени. Да, има ги, всичко знаеме, информирани сме, живееме в ерата на информираността. Но ние бяхме водеща страна, ние имахме невероятен туристически продукт по отношение на лятото, по отношение Черно море беше, Черноморието и нашите курорти са останали в сърцата поне на две поколения европейци. Да, тогава имаше разделение, да, имаше източен и западен блок, но имаше и достатъчно туристи и от другата страна на Желязната завеса. Това е нещо, което ние сме го имали. Това е нещо, което с времето, с конкурентната среда, в която в момента работим, Гърция, Турция, Хърватска, това, което направи Албания, мисля, че всички сме, които сме се занимаваме с туризма под каквато и да е форма, знаеме за какво става въпрос в Албания. Тоест, ние имаме всички възможности да върнем блясъка на Черноморието като място, което не само дава природни невероятни дадености, място, което създава огромна емоция, място, което се работи от българите, хора, които са гостоприемни с хилядолетна история. Сега малко пропагандаторско звучи, но аз наистина вярвам в това, което казвам. И затова толкова ми хареса това послание тук си желан. Да, ние желаеме туристи, да, ние ги търсиме тези туристи и правим от година на година все повече усилия и инвестиции, не само на финанси, инвестиции на администрация, инвестиции на емоция, ако щете, инвестиция в културни развлечения, инвестиция в балнеоложки възможности и така нататък. Ние наистина инвестираме в този наш туристически продукт, за да дойдат туристите. Ние ги чакаме, търсиме ги и правиме всичко възможно, за да ги докараме. Затова ми хареса много, тук си желам. И за да не ви отекчавам, и за да не става така, пак казвам, пропагандаторско това, което казвам, но приемам този разговор като много личен. Личен, защото е между хора, които на всички вие, които сте тук, много ни... Този разговор, тази тема ни е много важна. Много ни е важна. Какво правиме? Как държавата и частната инвестиция и въпреки частния интерес обединяват усилията си, за да направим националния туристически продукт и по какъв начин медиите ни помагат за това нещо.